кила, идваш от Слънчев бряг направо в Сандански, от единия край до другия. Как си, човек? Понеже знам, че по-големи хора ви гледат, направо ще ви кажа, защото сега бях позитивно, нали, за малките деца вече гледат, ама сега ще кажа, маля, идвам от Слънчев бряг, хора, ати пътя направо поводях, но наистина факт, че още докато вляза, хората са толкова така позитивни, че веднага, нали, така съм в настроение, а и най-после пристигнах, всъщност трудното беше до сега. Нали, сега ще почне купона, после предполагам някоя хубава вечера с близки и приятели така от Сандански, ще седнем до някъде, искам да тече водичка малко така, да си хапвам рибка, да се разходя, честно ти кажа, умирам, после ще умирам да отида до Рупите, до Рилския манастир утре, така че ще остана да спъй в Сандански и утре ще си направя супер разходка, кучето ме чака в хотела, минах само да оставя кучето в хотела и сега идвам, така че всичко дете ми беше, нали, така на баир, всъщност мина. Те хората си мислят, че ти от купон в купон, ето че имаш нужда да разпуснеш и да отидеш и на хубави места и искаш да посещаваш такива места. То е и от купон на купон, само че от време на време от купон до купон е 700 км. Режа. Аз не ползвам охрана, не ползвам шофьори, поне лични в моята кола, нали, има такива, които пътуват с отделна кола, нали, които са, и те не ми помагат, те стоят и си карат от другата кола и само гледат дали всичко е наред с пътя. Така че всичко ми мина през гърба, но да ти кажа, имах късмет, че днеска такива лошите шофьори бяха на плаш и аз успях да мина спокойно през цялото трасе. Сега съм си тук и честно ти кажа, ми е много хубаво. На Слънчев бряг купона си върви, нали? Да не го мисля. Не точно. Вчера Валери Симеонов пристигна в 12 без 10. Намалиха навсякъде музиката, Какао Бич направо и ме спряха. И аз там, където гостувах, имах голям късмет да мога да си изпея нещата и благодаря и господин Симеонов. Ями, кажи, редовно в интернет постваш някакви в Инстаграм сувенири ли, готини неща предлагаш, да не си почнал да продаваш твоя линия с сувенири? Магазина ми е Panda Shop Варна, който има оговорка с много български артисти, такива, които са дизайнери, нали, такива неща, които пращат своята стока и ние съответно продаваме в магазина. Нали, имаме допълнителна оговорка, че да, съм в търговията постоянно. И това е то, и музиката си е вид търговия. До някъде да, до някъде точно така, въпреки че аз не гледам на нея като търговия, напротив, гледам я като нещо, което човек успява да отдели от себе си и да сподели пред хората, нали? И пък надявам се и хората да им харесва. Музиката е повече за вътрешното ни, нали, вътрешното аз. Така че не мога да смета към търговията. В случая това е моят бизнес, от който се прехранвам. И да, търговия е, но го гледам повече като нещо, което е разтуха за самия мене, да споделя по някой път нещата, които мен ме тормозят. Друг път пък базикам хората по болните им теми, нали, за да може да, нали, да ги, как да ти кажа, как се кажеш тази дума, да ги малко да ги не само, да ги провокирам да мислят по различен начин и да ги да таковам от кутията, разбираш, и да може да ги влезе, да. Така е. Тази вечер ще забиеш и с Deep Zone, с тяхното, имате съвместно парче. То си беше цяло кино този видеоклип. Кълбойска работа, сериозно? Да, сериозна работа, директно от фантазията на DJ Dido от Deep Zone, който каза, ще сме кълбойци, мариачи и така нататък. Викам, say no more! Say no more, какво ти кажеш? Дидо е мой много добър приятел, който от Варна. Съответно ние във Варна, особено хората, които уважаваме труда и на другия, нали, много се поддържаме, много се обичаме. Просто ни е приятно да сме заедно. Така че Дидо, каквото я ми предложи, нали, в музикален проект, бих взел участие, да съм много готин. Знам, че имаш много работа, винаги си много търсен, ама хората искат много нови твои песни. Кога ни пускаш следващото парче? Следващото парче, то вече е готово, целият албум е готов, чисто новия. Не този, който е от 25 песни, който ще излезе с излязлите песни от Златен до сега. След него има албум от 15 нови песни, в които ще влязат Well Paid Toxic и Няма такава жена. Но съм приготвил ново парче с Маги Джанаваро, Абсолютен търпач. Нов сингъл мой, който е сам самичък, не един, нали, те са общо 15 песни, така че хора, ще ви щупя главите, но
мамка му наистина има нужда да купувате тези албуми, защото това е нашия начин да, нали, да вземем някакъв кредит от това, че сме го направили. Абсолютно. И по този начин всъщност подкрепяме нашата музика. Така правят хората по цял свят, които уважават. Това е много по-красиво да ми дадеш един албум да го подпиша, отколкото всякакви бележки, касови бонове. Нали, обръщам се към родителите, защото всъщност вие трябва да дадете етикета на това. Нали, не се сърдете, като ви откажем автограф върху салфетка или касова бележка. Просто не е както трябва. Нали, знаете, в живота е така. Пожелаеш нещо както трябва. С извинявайте, може ли и съответно, нали, било то снимка, поздрав или каквото и да било, или искате автограф и ми го носите, нали, да ви разпиша албума ми, няма как да ви откажа. Нали? То, това е едно с друго. Наскоро имах случай майка на плажа да си носи сина по пишка и може ли една снимка? Викаме, човек, ти не го ли осмислиш, че сина ти е по пишка и аз трябва да се снимам с него? И това са родителите, хората, дето имат деца, ама аз той не мога да разбера. Разбирам да е някой малък човек, който, нали, идва и не, още не е дорасъл и такъв, кила може ли, ама майка ти е това, нали. Малко повече да възпитават и да мислят тактично. Да, тактичност, И да ценим труда на другите. Абсолютно, така както аз ходя и си плащам хляба, бензина, всяка една стока, която нося, там стои майката на някой, която е правила това нещо и аз съответно, за да я уважа труда и плащам. Така че мамка му, плащайте ми. Така трябва да. Добре, щастлив ли си в любовта? Всичко не мога да повярвам. Няма такива жени, които да не искат да си стегнат. Да ме срам от мене. Да, няма такива, нали? Еми, разбира се, аз затова го кръстих. Няма така жена. Хората малко влязаха. Ди, но всъщност исках да кажа, че то принцип няма така жена, нали? Нали, но хората, просто на мен е удоволствие, че намират себе си. Па какво се развали, как се развали, то във времето се избистря. Така че, ако сега давам една песен, която ти я слушаш години и не си разбирал. Обаче след 10 години казва, че ти това ли си имал път? Е, това е истинската награда, нали? След 10 години ти да отново да говориш за моята песен. Пожелавам ти все така да са ти песните Евалата.